Една легенда разказва, че преди много години живял един много благочестив човек на име Антоний. За него се говорило, че никой и нищо не можело да му попречи да живее своят благочестив живот. За да усъвършенства вярата си, Антоний станал монах, напуснал градския живот и се засели в една пещера в една далечна планина. Трудностите на отшелническия живот дало повод на демоните да атакуват много силно неговата вяра и посвещение. Те го изкушавали с какво ли не, с пищна храна, с най-различни видове удоволствие, с жени и много други неща, но без никакъв успех. Антоний устоявал с лекота. Сатана видял това и решил да даде урок на своите подчинени. Той ги събрал и казал: вашите методи са твърде прости и недоделани. Вие не познавате добре човешката душа. Наблюдавайте внимателно сега аз какво ще направя. След това се преоблякал като един от местните жители и отишъл при Антоний в пещерата. Поклонил се на стария човек и зашепнал на ухото му: радвай се, братко мой, защото ти нося голяма радост. Твоят брат Павел, който ти остави в града като обикновен монах, днес беше ръкоположен за патриарх на Александрия. Изведнъж веселото лице на монаха посърнало. Сърцето му забило по-силно. Завист се прокраднала в душата му. Как може точно той, който е много по-грешен от мене и недостоен, да стане патриарх? Това е груба несправедливост от страна на Бога. Щом като е така, аз се отказвам от него. Ето как простичко била съборена вярата на този монах. Това може ли да стане и с нас? Може. Както вече се досещате, днес ще си говорим за изкушението. Как действа то и за последиците от него, когато му се отдадем. Темата – поглед зад завесата. Основният текст, върху който ще разсъждаваме днес, е записан в посланието на Яков. Яков, 1 глава от 13 до 15. Никой, който се изкушава, да не казва: Бог ме изкушава, защото Бог се не изкушава от зло и той никого не изкушава. А който се изкушава, се завлича и подлъгва от собствената си страст. И тогава страстта зачева и ражда гряха. А грехът, като се развие напълно, ражда смърт. Никой, който се изкушава. Интересно е за нас да знаем, че гръцкият език използва една и съща дума за изкушение и за изпитание. Пейрасмус. Това е гръцката дума. Тази дума има две основни значения. Изкушавам, примамвам
И второто, изпитвам, поставям на проба. И сега веднага разбираме, че основната стратегия на дявола е и ще бъде до край, чрез многобройни изкушения от всякакво естество, да доведе всеки човек и най-вече последователите на Христос до нарушение на Божия закон, което означава грях, което пък от своя страна означава прекъсване на връзката с Бога. Трябва още в началото да кажем, че изкушението още не е грях. То е една вътрешна съблазън за грях. Има мигове, когато светът сякаш спира да диша. Всичко застива в напрегнато очакване. Разумът мълчи, съвестта се скрива като подгонена птица, а оценките изпълзява онова старо, непреодолимо желание, изкушението. Не като буря, а като шепот, като нежен зов, който не заповядва, а приканва сладко, тихо, почти невинно. И точно в тази привидна кротост се крие силата му. Изкушението никога не идва като чудовище с ногти и зъби. То носи лицето на това, което най-много искаме, най-много желаем. И понякога за това, което вярваме, че заслужаваме. То е обещание за удоволствие без последици, за сила без отговорност, за път без страни. То заобикаля бодливите истини, поднасяни златна чаша, а не споменава отровата в дъното й. Можем да кажем, че всяко изкушение е клатещ се мост над пропаст. Крачката по него изглежда малка, почти невинна. Само една мисъл, само един поглед, само един жест. И все пак всяко само веднъж е предателство спрямо бъдещето ни. Бъдеще, което бихме могли да имаме. В мига на слабост човек не просто отстъпва на изкушението, той се отрича от себе си и от Христос. Но в чудната и страшна ирония на живота, изкушението има и своя благослов. Защото онзи, който го побеждава, никога не остава същият. Става по-силен, по-истинен. Победата над изкушението е онзи огън, който не изгаря, а закалява. В очите на този човек светът никога вече няма да бъде същият. Той ще знае колко е крехка границата между падението и възвисяването, между временното желание и вечната истина. И ще се пази още повече. Истинската битка на човека с злото не е външната. Тя е в тихите часове, когато няма кой да те види и няма кой да те спре. Там, в тишината на душата, където само сърцето слуша и Бог наблюдава, там се решава всичко. Трябва да знаем, че изкушенията са неизбежни. Докато е жив дявола, ще има и изкушения. Но и изборът остава моят и вашият. Свободният избор на всеки човек. И този избор определя
вечната ти съдба. Някога в земите отвъд далечните планини живяли трима рицари – Калеб, Елиас и Самуил. Всеки от тях бил безстрашен в битките и верен в приятелството. Един ден великият цар ги повикал и рекал: има скрито съкровище в Сребърната гора. То е едно вълшебно огледало, огледало на желанията. То изпитва душите на търсачите. Донесете ми го, но помнете, само чистото сърце може да устои. И така тримата тръгнали. Когато стигнали до края на гората, ги посрещнала стара жена, която им казала: преди да стигнете до огледалото, ще минете през 3 изпитания. Внимавайте! Изкушението ще ви говори с гласове на най-съкровенните ви мечти. Първият изпит дошъл за Калеб. Той бил мъж на честа, но винаги жадувал за слава. На една поляна го чакал трон от злато, а тих глас му нашепнал: ти си роден да управляваш. Вземи короната и целият свят ще падне в краката ти. Калеб се поколебал. Сърцето препускало лудо в гърдите му. Това, за което цял живот мечтал, сега било само на една ръка разстояние. Едно движение на ръката и мечтата му щяла да стане реалност. Посегнал към короната и в същият миг гората го погълнала. Елиас и Самуил продължили напред натъжени. Второто изпитание дошло за Елиас. Той бил смел рицар, но сърцето му винаги мечтало за по-богат и охолен живот. И ето сред дърветата го чакала богата, красива къща с прекрасен двор. И един глас тихо започнал да му шепне в ухото: тази прекрасна къща е твоя. Ела, влез и се наслаждавай на живота, забрави битките, остави товара, бъди щастлив. Елиас се затичал, отворил вратата, влязъл вътре, но тя веднага се затворила след него. Самуил продължил напред мълчаливо, съкрушен от загубата на двамата си приятели. Изведнъж очите му видели много красива жена встрани от пътя, която протягала ръце и нежно го приканвала да се отбие при нея. Самуиле, Самуиле, ела при мен. Тук ще намериш всичко, за което си мечтал цял живот. При мен ще бъдеш обичан завинаги. О, ама точно това било неговото най-дълбоко желание. Някой да го обича, да бъде обичан не за подвизите му, а за това, който е просто човек. И ето сега, това било пред очите му. Красива жена, протягаща към него умоляващи ръце с обещание за вечна любов. Но Самуил разбрал, че това е измама. Защото любовта не се дава никога веднага и безрезервно тя се спечелва. И така, със сълзи на очи, но и с твърда воля, минал покрай нея и продължил пътя си към вълшебното огледало. И един ден стигнал до него. Но когато погледнал в него, не видял нито слава, нито богатство, нито любов.
с очудване видял лицето на своя цар и разбрал, че истинската награда е да останеш верен, дори когато сърцето ти копнее за друго. И когато се върнал в двореца с огледалото, царят го прегърнал и казал: добре дошъл у дома. Не казва ли същото и Христос? Матей 25 глава, 21 стих. Господарят му рече: добри и верни слуго. Малкото си бил верен, над многото ще те поставя. Влез в радостта на господаря си. Ето така, всяко изкушение се превръща и в изпитание. Затова и гръцки език използва една и съща дума, както за изкушение, така и за изпитание. Често става въпрос за едно и също житейско положение, което дяволът иска да превърне в капан, а Бог го използва като средство за нашето духовно израстване. Или същите обстоятелства, които от една страна предоставят възможност за развитие, от друга страна са изкушение да се върнем назад. Така че всяко изкушение е и изпитание. Или можем да кажем тази истина и по друг начин. Изпитанията са външни обстоятелства, които Бог използва, за да ни пречисти, укрепи и затвърди вярата ни. Изкушенията са същите тези обстоятелства, на които обаче нашето грешно естество има желание да отговори положително. Или изкушението атакува нашата вътрешна предразположеност към греха. Да ви дам пример. Твой богат съсед изпуска пред теб портфела си. Той не забелязва това и продължава по своя път. Ти го взимаш и вътре има много пари. Ето това са външните обстоятелства в този случай. Имаш две възможности. Да му го върнеш или да не му го върнеш. Веднъж една сестра казва, че има и трети вариант. Да вземеш парите, а да върнеш документите. И това съм виждал. И при мен веднъж се случи така. Но аз тук говоря за вярващи хора. За вярващите хора няма трети вариант. Или му го връщаш, или не му го връщаш. И така, ако му го върнеш, издържал си изпитание. Изкушението се състои пък във възможността и да не му го върнеш. Един мазен глас непременно ще ти проговори, обещавайки те да си присвоиш парите. Може би ще чуеш нещо подобно. Защо да му ги връщаш? Това си е твой късмет. Знаеш колко много ти трябват тези пари точно сега. А него бълха го ухапала. Пък знаеш и много добре, че това са пари, които той е натрупал по нечестен начин. Затова възползвай се от тази манна небесна. Друг такъв случай едва ли ще ти се яви в живота. Ако се поддадеш на този глас и си присвоиш парите, значи не си издържал изпита. И си станал жертва на изкушението. Следователно, всяко изкушение, пред което се изправяме, изисква от нас да вземем решение. Да устоим или да не устоим. Да продължим общението си с Бога или да го изоставим. Да се върнем на примера с портфела.
да приемем, че си се подал на изкушението и си присвоил парите. Кой е виновен за това пропадане? Ако те хванат случайно и те изправят на съд, почти е сигурно, че ще започне да се оправдаваш и да прехвърляш вината на други. Ще кажеш, че си безработен от дълго време, че правителството те е докарало до това положение, сега да крадеш чужди пари. Може би накрая ще стигнеш и до Бога. Той пък е виновен, че изобщо има бедност в този свят. Това е много често срещано явление в нашия свят. Хората са склонни да прехвърлят вината на съседа, учителката, директора, министъра и накрая на Бог. Много странно е, когато хора, които изобщо не вярват в Бога, се обръщат и го обвиняват за какво ли не. Той е виновен за урагани, за войни, за бедствия. Ма нали не вярват? За съжаление, дори и вярващи хора казват това. Те не могат да направят разлика между това, че Бог допуска и използва изпитанията за наша полза от това, че Той ги поражда. Има ли разлика? Допуска и поражда. Има ли разлика? Огромна. Каква е позицията на Яков? Яков е категоричен. Никой, който се изкушава, да не казва Бог ме изкушава. Има мигове, когато човешкото сърце се пречупва под тежестта на изкушението. Когато вятърът на греха ни помете с такава сила, че падаме безпомощно на колене, но не в молитва, а в срам. Тогава в прахта на собственото си падение се ражда горчивата мисъл. Защо, Боже? Къде беше Ти? Защо допусна да пропадна? И понякога в този мрак вдигаме обвинителен пръст към небето и изричаме думите, които е като грях върху греха. Ти си виновен! Ти можеше да ме спреш! Ти трябваше да ме спреш! Колко странно! Падналият обвинява онзи, който му е протягал ръка през цялото време на изкушението и която той е пренебрегнал. И все пак ние го правим. Ние, Адамовите деца, повтаряме древния сценарий още от Едем. Жената, която ми даде, тя ме съблазни. Змията ме накара. Винаги и всякога някой друг е виновен. И когато няма човек, тогава е виновен Бог. Когато духът е победен, разумът се оправдава, а вината винаги търси нов адрес. Ако не можем да виним друг човек, обръщаме поглед към небето. И там, в нечиста дързост, поставяме Бога на подсъдимата скамейка. Когато се предадем на изкушението, пропаднем в греха и когато последиците от това ни удрят като юмрук в лицето и в сърцето ни се раждат обвинения срещу Бог. Груби укори, сплетени от разочарование и вина. В миговете на слабост, когато обещанията за светлина изглеждат далечни и ние питаме ядосани. Защо, Боже? Защо ме тласна към това съблазнително падение? Откъде се роди в мен това непреодолимо желание? Защо не се намеси? Защо не ме спря? В тези моменти, в яд към себе си и към света, ние отправяме укор към Бога, сякаш Той е сътворил примката, в която сме пропаднали. Защо ме подведе? Питаме с отчаяно сърце, забравяйки, че не Той е натиснал палецът, което те е довело до провал.
И продължаваме. Не беше ли твое задължение да ме пазиш? Не обеща ли, че няма да ме подложиш на изпитание извън силите ми? И още, и още. Но истината е друга. Изкушението никога не идва без предупреждение. То не е гръм от ясно небе. То е шепот, който много дълго време сме слушали. Това ще го повторя. Изкушението никога не идва без предупреждение. То не е гръм от ясно небе. То е шепот, който дълго сме слушали, докато накрая сме решили да действаме. Изкушението никога не се промъква внезапно, а бавно изтрива границите между позволеното и забраненото. И когато прекрачим прага, когато вкусим от забранения плод, когато очите ни се отворят не за мъдрост, а за срам, кой всъщност е виновен за нашето пропадане? Собственият ни избор. Бог никога и по никакъв начин не може да е автор на каквото и да е зло. Той е вечната любов, в която няма и сянка на промяна. Той не изкушава, както ни казва апостол Яков, нито пък се радва на нашето падение. Напротив, всяка битка, всяко напрежение между доброто и злото в душата ни е обгърнато от Неговото състрадание. Но когато обвиняваме Бога за нашия провал, не само му отказваме доверието си, ние оглушаваме и за благостта му забравяме кръста. Забравяме, че той знае за изкушението не като наблюдател, а като победител, който е бил във всяко изкушаван като нас, но пак без грях. Забравяме, че по пътя на изкушението той не стои отстрани. Той върви с нас. Когато паднем, той ни търси. Когато се крием, той ни зове с думите: къде си? Затова истинският въпрос не е защо Бог не ме опази, а защо аз не останах с Него. Не е ли проблемът в дълбокото ни вътрешно бунтуване, в желанието ни сами да решаваме кое е добро и кое е зло? Не е ли в обвинението към Бога последната линия на съпротива, когато вече не можем да скрием собствената си вина? Често забравяме, че свободата на волята, дарена ни от Него, е двуостър меч. Какво означава свобода на воля? Винаги и всякога правото на избор. Дявола може да те изкушава, но никога не може да те накара да извършиш зло. Решението да пропаднеш е твой личен избор. Искам сега да ви прочета един цитат от невероятната книга "Пътят към Христа". Сатана ликува, когато може да доведе Божиите чада до неверие и отчаяние. Той изпитва удоволствие, когато вижда, че не се доверяваме на Бога, че се съмняваме в Неговата готовност и сила да ни спаси. Става му приятно, когато успее да ни накара да мислим, че Бог ще ни причини някакво зло чрез своето провидение. Да се представя Бог като такъв, на когото липсва съчувствие и милост, това е сатанинска работа.
Сатана представя погрешно истината за него, изпълва въображението с фалшиви разбирания за нашия небесен Отец. И вместо умът ни да бъде обогатен с истината, ние твърде често съсредоточаваме мислите си върху тези изопачени представи и безчестим Бога, като не му се доверяваме и роптаем против Него. Пътя към Христа, 120 страница. И все пак, Бог не отвръща със съд. Не затръшва вратата. Не казва до тук с теб. Никога. Дори когато го обвиняваме, той ни обича. Дори когато думите ни са изпълнени с гняв и неблагодарност, ръцете му остават разперени. Защото Бог не се плаши от нашите обвинения. Той ги носи на кръста. Той е понесъл не само нашите грехове, но и нашата несправедливост към Него. И ако някога в горчивината си сме викали: къде беше ти, Боже, когато паднах? Отговорът е: бях там до теб и плаках заедно с теб. Да предположим, че при някои изкушения аз не издържам на проверката, подавам се на изкушението и пропадам в него. И тогава не е ли вината изцяло негова? Не е ли той, който ме е поставил точно пред тези изпитания? Не беше ли негова воля да бъда притиснат от изкушението, което се оказа твърде силно за мен? Не е ли негова вина, че нямам пари и не можах да издържа на изкушението да си присвоя портфейла? Позната ли ви е тази риторика? И от кога ви е позната? Жената, която ми даде, ти ми я даде. Нали знаеше, че точно тя ще ме вкара в изкушение да пропадна? Защо тогава ми я даде? Какво става с един съвършен ум? Защо тогава ми я даде? В отговор на това Яков казва две неща. Бог се не изкушава от зло. Бог винаги и всякога е вън от сферата на злото. Неговата божествена природа никога, по никакъв начин, дори не може и да си помисли да ти стори някакво зло. Да ви дам пример. Може ли елен или сърна, които са тревопасни животни, да ги изкушите с някаква тлъста мръвка месо? Може ли? Защо не може? Може! Говоря за елен и сърна. Не за коза. Домашните животни не знам. Елен и сърна. Може ли да ги изкушите с... Не може. Защо не може? Защото това не е в тяхната природа. Ама също и с Бог. Никога, по никакъв начин. Това е неговата природа. Да само любов и да прави само добро. Никога и мисъл не може да му мине през главата да направи някакво зло на тези, които е създал. Как казва тогава някой, че Бог е виновен за това, че са пропаднали, не са издържали? Яко се очудва едно такова мислене. Аз също. Моят ум е неспособен да разбере абсурдността на едно такова твърдение. Вижте какво излиза. Бог те е довел в съществувание.
Това вярно ли е или не? И той има план за теб, за цялата вечност. Да или не? След това той е благославял родителите ти да те отгледат, възпитат, образоват. После се е грижил години и години за теб. Хранил те, грижил се за здравето ти. Пазил те многократно от убийствената ярост на злия. Давал ти е мъдрост и умение да изкарваш хляба си. Отговарял е на молитвите ти и още 100 неща, за които ти не си знаел. Но според теб излиза, че през цялото това време той е имал една едничка цел – да спечели пълното ти доверие, за да може после да ти изиграе грозно и подло, като те постави в изкушение, в което ти пропадаш. А той не само, че не се е намесил да те спре, но радостно потрива ръце от радост, че си пропаднал. Как ви се вижда такова мислене? Но точно това слушам от някои хора и ме боли. Страшно ме боли. Още по-абсурдно е да се представя характера на Бога през призмата на своята злощастна, криво разбрана опитност. Получава се нещо такова. Да, за другите той може да е любов и благодетел, но за мен не е. С мен се подигра. Предаде ме. Не мога да му вярвам повече. И това чувам. И какво казва такъв човек всъщност? Казва, че Христос действа избирателно. Може да благославя милиарди същества от други цивилизации в цялата Вселена. Да благославя, пази и закриля хиляди, милиони хора в света. И в България. Но виж, с мен не е така. Ме е нарочил да ме смаже. Затова ми е поставил капан и после е изпитвал огромна радост, като съм пропаднал в него. Христос да направи това. Христос да направи това. Това е абсолютно невъзможно. Бог никога, по никакъв начин не би извършил подобно нещо. Той никога не може да бъде победен от злото. Еремия 29:11. Защото аз зная мислите, които мисля за вас, казва Господ. Мисля за мир, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. Тогава как е възможно? Не мога да го разбера. Как е възможно да мислим, че Бог ни изкушава умишлено, като по този начин иска да ни навреди и погуби? Да пропаднем, да страдаме, да ни боли, а Той да потрива самодоволно ръце и да се кефи на нашето страдание. Аз съм поразен до дъно на душата си от такова мислене, и то на вярващи хора. Това е толкова абсурдно, че не мога да намеря думи, за да го опиша. Този Бог, който рискува всичко заради нас, който изтърпя най-големите унижения, който понесе възможно най-страшната физическа болка и най-жестоката смърт, без никаква вина, и там вися на позорния кръст точно заради теб и заради твоята вина, за да изкупи твоите грехове. Никога, по никакъв начин не може да ти стори каквото и да е зло. Бог желае да живеем, а не да загинем. Колко ясни са думите на Христос. Крадецът влиза само да открадне, да заколи и да погуби. Аз дойдох
за да имаш живот и да го имаш изобилно. Спомняте ли си Каин? Кое беше за него изкушението, в което той пропадна? Накърненото му достоинство. При Ахан една богата плячка. За Самсон това беше една красива жена. При Весалом царската корона. При теб и мен може да е нещо съвсем друго. А може да е нещо подобно. Всъщност, знаете ли къде дявола ще атакува най-много нас адвентистите? Къде ще са най-силните му изкушения? Най-финно прикритите и умело замаскирани капани. Къде? В нарушение святостта на съботата. Коя е нашата емблема? С какво сме познати в света? Какво ни викат? Съботяни. Исаия 58, 13 и 14. Ако отдръпнеш ногата си в събота, за да не вършиш своята воля в святия ми ден и наречеш съботата наслада, свята на Господа почитаема, и го почиташ, като не следваш в нея своите си пътища и не търсиш своето си удоволствие и не говориш своите си думи, тогава ще се наслаждаваш в Господа. Защото устата Господни изговориха това. Ето това казва Господ. И дявола знае, че това е вярно. Затова ще се опита по всякакъв начин да ни вкара в нарушение на святата събота. Вие и идея си нямате колко мрази дявола съботата. И идея си нямате. Мрази я, защото тя е свързана по най-ясен и категоричен начин с Христос, Господарят на съботата. Мрази я, защото съботата представя Исус като Бог и Творец. Дявола знае колко много държи Христос за нея. Знае, че тя е част от Божия печат, с който Бог запечатва своя народ. Знае, че без нейното освещение няма небе и няма вечност. И той се бори срещу нея още от сътворението. И ще се бори все по-хитро и по-коварно и в същото време все по-яростно до край. Вижте какво е направил за съботата и то не е друго, а в религиозния свят. Католици, православни, протестанти, над 2 милиарда, наричащи себе си християни, са изхвърлили в кошчето за буклук и вместо нея освещават един езически празник. При адвентистите той ще действа по два начина. Първо, като се опита да повтори брилянтния си успех с Божия старозаветен народ. Спомняте ли си докъде ги докара? Като я обремени с абсолютно ненужни и крайни човешки възгледи и постановления. 170 и нещо правила, един голям списък бяха си направили. Не можеш да отваряш капака на тенджерата, защото това е работа. Не можеш да ходиш под ковани обувки, защото не знам какво. Дявола ще се опита да повтори това и с адвентистите. Да ги доведе някои хора до краен консерватизъм, граничиш с фанатизъм и сестра Вайт казва, че в това ще стане в края.
Някои така ще се вживеят на толкова святи хора, ще направят един списък ограничения, това може, онова не може. Абсурдности, човешки постановления наредби. И ще направи съботата бреме. Не радост, а бреме. И хората ще ни сочат. И второ, други пък ще тласне в крайния либерализъм. Да се размият границите за святостта на съботата и да я доближи до един обикновен ден, в който всичко може. И двете са крайно опасни. Знаете ли, че има много адвентисти, които освещават съботата само 10 от 12. След обяд отиваш на футболен матч или на светски концерт, малко работа в градината, пуснеш една пералня, няколко часа в TikTok. Ей, такива неща. И ще маскира бунта ти, защото това е бунт. Това е нараняване на Христос. Това не е освещение на събота. Ще маскира бунта ти с разум. Ще донесе от 9 дерета вода в ума ти, за да се оправдаеш, за да изфилософстваш поведението си на игнориране заповедта от Бога. Но в дъното на всичко ще стои не друг, а въпросът от Едем. Наистина ли каза Бог? Наистина ли каза? Това в Исаия 58:13 наистина ли го е казал Бог? И в този въпрос за съботата се решава съдбата. Не на съботата, тя е вечна, а на сърцето. Моето и твоето. Какво да кажем в края? Поглед зад завесата. Защо озаглавих тази тема така? Като човек, който се е занимавал известно време с театър, аз знам, че зад завесата стават неща, за които обикновеният зрител не знае нищо. Всъщност, зад завесата става подготовката за представлението. И когато всичко е готово, завесата се вдига и представлението започва. Задачата на Яков е да ни заведе точно зад завесата и да ни покаже откъде започва подготовката за представлението на греха. Да ни покаже, че далеч още преди да се е вдигнала завесата, представлението вече е в ход. Яков желае да видим тази безкомпромисна последователност за добро или за зло, да надникнем зад завесата и да спрем представлението, преди да се е вдигнала завесата. Защото веднъж започне ли се, завесата непременно ще се вдигне. Само че в края няма да има ръкопляскания и бис, а горчиви сълзи. Изкушението ще дойде. Колкото повече се приближаваме към края, толкова изкушенията ще стават по-силни, по-хитри, по-изгарящи, по-финно прикрити. Няма човек под слънцето, който да не ги срещне. Но победата не е в това никога да не почувстваме техният зов. Победата е да чуеш, но да избереш
но да избереш светлината, да кажеш не, въпреки че сърцето ти казва друго. Да избереш верността, да избереш Христос пред дявола, да избереш вечността пред смъртта. Това ви го пожелавам от цялото си сърце. Амин.